Сега раздаваме немските езикови дипломи за пореден път, традиционно в тая прекрасна зала. И това са 35 наши момичета и момчета, които с тези езикови дипломи могат да следват навсякъде в Германия, в Австрия, изобщо в немско говорящи страни и да продължат обучението си без да полагат изпити. Но дори това да не се случи, т.е. да останат в България, това, на което са се научили по време на своето 3-годишно обучение в тази специална програма, ще им помогне във всяка област на живота, аз съм сигурна. Гостите, много ми е приятно, че тук е сред нас господин Каснер, който е главен консултант, координатор на службата за образователен обмен в Германия. Всъщност не точно към немското посолство, макар че се намира точно там. Това е нашия пряк ръководител на програмата от София. А също господин Пригниц, който е методик, учител, германец за Североизточна България. Помещава се в Варна и двамата са тук, което много ме радва. Не е лесно в такъв тържествен момент човек да изрази всички мисли и емоции, които го вълнуват. Първото, което ми идва на ум, е да кажа кратко и ясно, ние успяхме. И като казвам ние, имам предвид както нас, вашите учители, които наистина пожертваме сили, за да ви помагаме на думи и с дела, така също и вас, скъпи ученици, които постигнахте отлични резултати. Скъпи мои деца, днес изпитвам много различни чувства. Радост и гордост, дълбоко удовлетворение и облегчение, така и надежда. Думите ми се струват твърде безсилни, за да опишат какво става душата ми. Това ми се случва всеки път, когато се сбогувам с любимите си деца. В този тържествен час много ми се иска да ви прегърна и да ви пожелая цялото щастие на света.